Здравейте, YouTube! Аз съм Nixon Place и това е едно нещо, което си купих за скромните 10 лева от Kaufland. Да, искам само да го да пробвам как е, преди да си купувам. Нали, изобщо с такъв микрофон как е, преди да си купувам, ако си купувам професионален, нали? Защото може би да не ми хареса и може би този сигурност е по-добър на A4Tech. Да, значи това е динамичен микрофон за любителски цели с 3,5 мм моножак и с допълнителен адаптер, който го прави на 6,3 мм ето го адаптерчето. Това е за MIDI кабел. Ако искате, примерно, ако имате някакво устройство и имате недостиг на микрофони, с този адаптер включвате 3,5 мм жак вътре и то става с такъв жак и може да си го включите към адаптерчето. Това е микрофона. Има кабел 3 метра. Около 3 метра, 2 метра и 80 см ли се пада там, какво се пада. Ето го. Приблизително 3 метра кабел. Има децибели 76. Импеданса му е 600 ома. От чистотен обхват е от 80 до 12 000 херца, произведен в Китай за Kaufland България. И това е. Слагам пауза и ще го отворя да се подготвя малко и ще се върнем след секунда. И здравейте отново, майче, достигнах някакъв стадий, който е възможен отваряне, но с една ръка ще бъде трудно. Така че слагам пауза и ще свин като го отворя. Та с 300 зора успях да го изкарам. Значи това е... Шит! Това е микрофона. Има си кълченце за включване и изключване, което ще тръка готино. Кабелът е толкова дълъг. Толкова е дълъг кабел. Знам, че нищо не виждате. Ето го кабел, колкото е дълъг. Това е катнес, не ли естествено. Кю-кю-кю-кю. Това е слотчето. Ето го. Твърде отгоре. Пипане не е. Не се смачква. И е тук долу. Падна. Адаптерчето. Ето го. Да, това е адаптерчето. Тук се вкарва жака. И това беше всичко от мен. Аз съм Nixon Place и до нови срещи!